Здравейте! Добре дошли в моя канал. Искам да благодаря за всяко харесване и абониране. Това означава много за мен. И нека да започваме по темата. Днеска ще разглеждаме втората глава от мангата на Блич. Какво става в нея. В началото виждаме как семейството на Ичиго се събужда и те не помнят нищо от битката с духа. Но има един проблем. Остават върху къщата дупките, където са направили по време на битката, където има щупвания, и те се чудят какво е станало и бащата на Ичиго вика, че се е блъснал някакъв камион у къщата й. И те му повярвали. После действието се развива в класа на Ичиго, в неговото училище, и се запознаваме с неговите приятели, като две от неговите приятелки се казват Орихиме и Тацуки. Сега ще ги покажа. Първата е Орихиме, а втората е Тацуки. И те говорят с неговите му приятели момчета, къде ще дойде ли, защото той закъснява за училище. И един от неговите приятели, с който Ичиго върви към училище на път, казва, че е видял по неговата къща дупките. И казва, че може да е ранен и няма да дойде. Разбира се, неговите приятели се притесняват, но, голямо но, виждаме Ичиго как се появява от нищото зад приятеля си и му казва спокойно, живи сме, няма наранени. И в същия момент виждаме, т.е. научаваме, че имат нова ученичка и тя се казва Сан. И тя като влиза, Ичиго разбира, че новата ученичка Сан е Рукия. И Сан, Димек Рукия, пита Ичиго, можеш да му заеме учебниците, защото тя е нова и няма, защото тя е под прикритие. И си подава ръката, на която пише, ако кажеш нещо, ще те убия. И той се стряска и я извежда навънка извън училище. И казва да й обясни ситуацията. И тя обяснява, че той е взел цялата сила и тя вече не може да е шинигами. Шинигамитата са духове. Тоест не духове, а души. И затова казва, че нейната душа е в изкуствено човешко тяло и така ще бъде, докато не се възстановят силите. И тя начин не може да е шинигами. И кой ще е Ичиго, защото в него са нейните сили. Разбира се, Ичиго отказва. Но Рукия се слага някаква ръкавица на ръката и бута Ичиго и духът на Ичиго излиза от неговото тяло. И неговия дух става шинигами. Тоест, не е душата му. Ама аз не виждам голяма разлика. Дух-душа. Ще ги ползвам и двете. Да знаете. И тя го фаща за ръката, неговия дух, който е във форма на шинигами, защото шинигамите са духове, и го завежда в един парк, където тя си изважда телефона и казва, че след 15-20 минути ще се появи
лош дух, който ще нападне дух на дете. И той трябва да го защити като шинигами. Той, разбира се, отказва, защото той не иска да е шинигами. И той казва, че вчера се е бил само защото семейството му е било в опасност. И за това. И когато този зъл дух напада душата на детето, Ичиго се тръгва, нали? Усеща чувство, иска да го спаси, но Рукия спира Ичиго и казва, защо ще му помагаш? Нали е чужд, той не иска да помага на чужди хора. И той казва, какво че е чужд, как да не му помогна, като е пред мене? И тя казва, че това е лицемерно и трябва да помагаш на всички, а не само тези, които са от семейството ти или до тебе. И разбира се, Ичиго спасява душата на детето и казва, че го е направил не защото иска да е шинигами, а защото той иска да спаси детето просто. И казва, че ще помогне на Рукия. Нали, ще бъде вече заместник шинигами. Докато тя не си върне силите, не защото иска да е шинигами, а защото иска да помага. Нали, вика, че не е такъв голям букук. На мен лично ми хареса главата. Не знам за вас, пишете в коментарите. Другата сряда пак ще има клип. Ще ми е интересно да чуя от вас дали на вас ви е харесала и ако да, от 1 до 10 колко главата. Следващата сряда ще е за 3-та глава и така нататък. Приятен ден ви желая или приятна вечер, не знам по кое време го гледате. Довиждане!